пред няколко години имах шанса на една конференция в Прага да се срещна с един щатен служител на тяхната държавна сигурност. И той ми каза следните думи, които няма да забравя. Аз мислих, че служа за държавата, съм служил на един репресивен режим. И най-страшното е, че съм правил това доброволно. Запомних тази дума доброволно, защото книгата на Мария и Момчил, която е едно уникално издание, показва една част от механизма на държавна сигурност, към която са били причастни хора, които доброволно се служили. Те са били доброволни служители на този режим. За разлика от хора, агенти, страдалците от лагерите и затворите, които са разправили това по принуда. Това, което Мария и Момчил направиха, казвам, че уникално, защото те допълниха с това знание, знанието, което дава нашата комисия по досиетата. Защото Момчил каза много точно, това са изключително скучни документи. В тях няма нито пикантни, нито удешаващи истории. В тях са награди, наказания, повишения, понижения и към тези документи никой не посяга. Те щяха да останат така и ние щяхме да слушаме разказите на щатните служители, поставени за тяхната героична дейност в името на народа. Така че това, което са направили Мария и Момчил, показва една страна на държавна сигурност, която ние не можем да покажем по силата на това, че нямаме тази възможност. Защото това, което те правят, е това, което трябва да правят всички изследователи. Да се четат не само пикантните и усещаващи истории, но да се четат и тези изключително скучни документи, към които никой не посяга, за да се види цялостния портрет на тази ужасяваща машина, наречена държавна сигурност. Благодаря ви, че направихте тази книга.